Само се опитва да се скрие. Какво правиш? Снимам, Симо, усмихни се, Симо! Кажете нещо за камерата! Паница! Тука! Супер! Ефи ще се е пускали или ще кисне горе? Спортен тотализатор. Майстор учителя се пречука. Да, снимай ме, когато сега се пречукам. Видя ли тъпите бабуни? Няма, видях. Порки, кажи нещо за коментар. Спортен, нищо няма да кажа.